Сега станах свидетел на нещо, което много ме изкефи в немското общество. Аз живея в Берлин. Берлин е малко по-свободия. Но въпреки това, немците така гледат да се спазват правилата и ако някой не спазва правилата, да му кажат, за да престане да прави това нещо, което е извън правилата. Случката се случва в 16 часа, когато всички се прибират с децата си от училище, от детски градини. Аз живея в квартал, който буквално целият квартал, който е няколко километра, всички улици са така направени, че да се кара бавно и си имат табела 30 ограничение. За първ път ми се случва да чуя толкова шумна кола, Audi RS някакво. Караше го някакво хабиби, може би 18-19 годишен. И беше отворил там клапи, млапи, всякакви такива неща. Дава газ, озвучава целият квартал. Това не беше се случвало. За 11 години не бях чувал толкова шумна кола, освен когато съм се прибирал в България. На първата възможност, един от родителите, който се караше децата по пътя, застана пред колата, за да му каже, че това даване на газ в този квартал не е окей. Той младеж, той беше доста далеч, не знам какво е казал, какво е направил, но много демонстративно продължи да дава газ в тесните улички. Обърна в квартала и тръгна да се връща. Друг родител, абсолютно различен, направи същото нещо. Застана пред колата, каза: това, което го правиш, да даваш газ така, не е окей, тук се кара до 30 км в час. Една жена звъни на полицията. Това е общество. В момента не ги засяга. Той си кара, дава си газ, някой ще каже: прави си кефа. Не си прави кефа. Може да е неадекватен, затова да дава газ. Трябва да се провери защо дава газ, като не трябва, при положение, че е навсякъде 30 ограничението. И обществото се задейства. Даже втория път, когато застана човек пред колата, викам, тук ще ескалира нещо ситуацията, но просто той му каза, нали, тук е жилищен квартал, не се дава газ. Не знам какво си казаха, аз бях пак не много близко за да чуя, но не са си повишавали тон. Но това е общество, което реагира на такива неща. Нещо, което липсва при нас.